Чакаме да се появи дух на GTI 5. Точно е на тази скала. Покажи мапа, да видят на къде е. Точно е и там е на мапа. Още 3 минути. Този дух се вижда реално някъде за около... Една минута. Да, една минута реално време. Не на GTI, ами на истински. Ето го. Се приближи. Ако се приближим, той ще изчезне. Ево, изчезна. Ето го, изчезна. Аз съм снайпера. Се вижда. Се вижда. Сега ще ви покажем неговото лице. Много е гадно. Ето го. Я стрелни да видят, че няма да се убива. И като стреля ти, не може да го убие ти. Никога. Яко пише тук, бе. Не, нищо. Да, това е. Върти се нещо около него, някакви мухи явно. Ево, изчезна. Край това беше. Добре, това беше за всичко. Да виждаме.